Добре. Може би много от вас се питат защо вече няма CSGO в канала ми, понеже нали последната година беше главно канала ми свързан с CSGO, качвах разни туториали, качвах някакви едитове, някакви фънклипчета, Overwatch и така нататък. Overwatch, нали, в CS-а. И всякакви такива неща свързани с CS качвах. И просто в един момент спрях да качвам. И сега ще ви обясня защо вече не качвам на CS, и това е защото не играя CS, дори не съм си го инсталирал. Не знам дали знаете, но си преинсталирах Windows-а. И след като си преинсталирах Windows-а, си казах да си инсталирам и CS. И се замислих и всъщност реших да не си инсталирам CS, защото няма никакъв смисъл, защото вече не ми си играе CS. И не е защото играта, нали, ако играта нямаха променяли, щях още да цъкам CS, нали. CS ми е една от любимите игри, супер много време съм инвестирал в тази игра. И супер много време съм инвестирал в това да стана добър в тази игра. И накрая просто е така спирам да играя. Може би си питате защо няма клипове, защо няма стримове и така нататък. И аз ще ви обясня просто. Играта се промени към... тръгна към една такава посока, която на мен не ми харесва. И аз не искам да имам общо с това, не искам да имам общо с тази игра, не искам да я цъкам, защото просто няма ми достави удоволствие. Просто само като погледна, нали, новите апдейти, направо ми се повръща, разбирате ли? Значи, Valve... Общо взето не правят нищо смислено. Значи хората от 100 години искат да добавят MP5-тицата в играта. Едно нещо, което не отнема, нали, чак толкова усилия, просто да добавят едно моделче на оръжие, да можеш да го заместваш с MP7-тицата или MP9-ката, няма значение. Просто добавят едно оръжие, както спомен, едно оръжие, което е свързано с този франчайз, което е много важно, нали. Не чак толкова важно, но просто има супер голямо значение, поне според мен и според супер много хора в играта. Но те си казват, окей, ние няма да го добавим. И няма да добавим 128 тикови сървъри, защото майната ви на всички, 64 тика са ви достатъчни. Значи това го чакаме от 100 години, 64 тикови сървъри. 64 тикови ние ги имаме от 100 години. 128 тикови сървъри чакаме от 100 години, това исках да кажа. Някое ново оръжие, като MP5-тицата, например, което ние го чакахме. И графитите, нали, спрейовете. И Valve си казват, окей, ние ще добавим, нали, ще добавим спрейовете, няма проблеми, но чакай малко, вие вече сте ни платили 15 евро за играта. Що не направим да ни плащате още? Нищо, че вече взимаме стотици, милиони, хиляди от тъпите скинове, които нямат никакво значение, само външния вид, нали, естествено на скиновете е важен явно за хората. За мен не знам това дали има някакво значение, да, но скиновете явно са важни. Вече станаха хората, които, нали, цъкат CS, вече не са свързани, аз нямам CS и не съм свързан, нали, с самата игра, аз съм свързан с гемблинга, аз съм свързан с глупостите и така нататък. И да я знам, не ме кефи играта вече цяло, защото как може нещо, което го има толкова много години в предишните игри, което е безплатно, което е съвсем нормално, не е нищо особено, вие накрая да искате от хората да си плащат за спрейовете, за, нали, за тагванията, за графитите и на всичкото отгоре, освен че ако си купиш един път графити, които струват около 1 евро, ако не се лъжа, не съм влизал в играта, но в маркета са около 1 евро кутийката и графитите, така че предполагам, че са горе от толкова. Освен че, нали, като имаш един графит, ти можеш да го използваш 50 пъти максимум. What the fuck? В смисъл, има лимит, в смисъл това нещо свършва, виртуален айтем, който аз го използвам в играта, той свършва, не може ли просто го направите, в смисъл както е в 1.6, просто като стагнеш един път и другия атак ти изчезва или нещо подобно. Вау, в смисъл не си ли спомняте как приправихте игрите? Нямам никаква идея защо това се случва. Видях новото Inferno, бих казал, че ми харесва дизайна на Inferno, но предполагам, както са тръгнали така, Valve сигурно ще не искат пари за новото Inferno и след като играеш 10 пъти ще трябва да си платиш отново, за да го играеш. Защото това им е бизнес модела и на мен не ми харесва. Не може да добавяте толкова много микротранзакции в игра, която вече сме си купили. Смисъл, това е глупаво. Разбирам играта да беше free to play и вие да форсирате хората. Тоест, вие не ги форсирате, но им добавяте толкова много микротранзакции, че те просто се изкушават да си купат нещо. И един вид, вие в купена игра добавяте толкова много микротранзакции, което е глупаво. Ако беше free to play, ще е окей, но според мен това не е окей. И аз не го подкрепям. И единствените две оръжия, които балансираха играта, по които цялата игра се водеше, може би това знаете, това са МК-та и Калашника. И Valve ги промениха. И промениха по начин, по който точно спре играчите ядат кур. Да, много хора казват, промяната е много малка, но не забравяйте, че
промяната, тази малка промяна, когато спреваш от примерно... Не, дори да е глупо да спреваш от 100 метра, но когато направиш един лек бърст от 100 метра, ще има малка разлика, но ще има разлика. Нали? Куршума мога му влезне в главата преди апдейта, а след апдейта куршума да не му влезне в главата, защото има, има промяна. Тези две оръжия, които никога не трябваше да ги променяте. Що, окей, АВП-то разбирам, беше прекалено overpowered преди да направят апдейта с него и... Обаче това промени адски много, в смисъл, не знам дали знаете, АВП-то при като скопни се движеше по-бързо, нали? Но сега го направиха ни по-бавно. Не сега, ми преди доста време го направиха, де. И това промени играта по, по много голям начин, поне за мен, защото аз използвах АВП-то преди апдейта всеки път. Аз бях АВП играч постоянно. И след като направих апдейта, ми отнес сигурно около половин година, за да мога да почна да игра постоянно отново с АВП-то, защото аз просто не можах да го понасям, разбирате. И сега просто като промених МК-та и калашника, аз си казах, брат, не ми се занимава, разбираш ли? Мен вече ми писна. Значи вие променяте всички оръжия, които аз които всеки използва и карате хората да ги научават един вид на ново. Аз за какво съм инвестирал 2-3 години в тази игра, като вие накрая променяте всичко и няма никакво значение колко време си играл. И на всичкото отгоре не добавяте 128 тиковите сървъри. Толкова ли е сложно, ме брато? Знаете ли, имате ли си идея колко е елементарно да се направи това? Просто тико сървърите да се променят от 64 към 128. Ще ви обясня много елементарно. Отваря се един configuration файл, натиска се в него Ctrl и F, пише се 64, насякъде където параметрите са на тик рейта 64, просто ги сменяш на 128 и цъкаш Save. Това е. Виждате ли колко време отнема? Да, може би има по-сложни, нали, варианти, предполагам при тях е по-сложно, но не е чак толкова сложно, колкото, нали, някои хора най-вероятно ще си помислят. Много е елементарно, в смисъл, на един сървър е много елементарно да направиш това. А те знаете, че имат сървъри в Азия, в Америка и така нататък, но не забравяйте, че това не го прави един човек. Не работи един човек в Valve, не работи един човек над CSGO, работят стотици хора на тази игра. И те не могат да отнемат 10 минути от времето си да направят нещо полезно за нас, да направят нещо полезно за играчите. Обаче добавят нови скинове, добавят нови спрейове, добавят стикери, което е най-безсмисленото нещо, стикерите, повярвайте ми. И добавят Operation. Значи, първоначалната идея на Operation според мен беше много готина. Първи Operation Payback струваше 80 цента. И идеята от Operation беше много готина, защото за 80 цента ти получаваш, нали, всички мапове, може си цъкаш на тях, нямаше никакви проблеми, всичко беше много готино. И идеята на Operation беше комьюнитито да може да се... Valve да подкрепят комьюнитито, да правят повече мапове за играта, за да може маповете да им се отпускат. Но, какъв е филма? Valve после дига цената на Operation, не защото, нали, хората, които правят мапове, ще получат повече пари, защото те не пак ще получат същия процент. Представете си, първоначално, нали, ти 80 цента, Valve как си ги делили с хората, които правят мапове? Защото всеки път, когато си купиш Operation, нали, хората, които са правили маповете, получават пари, всеки път, когато ги играеш или нещо подобно. Само хората, които са купили Operation и то през играта, тогава мапарите получават пари. Тоест, ако някой си купи скин или кейс или каквото иде от маркета или Operation, комьюнитито, хората, които са допринесли за това, хората, които са направили този скин, хората, които са направили това нещо, не печелят и стотинка от това. Хората печелят само от когато някой си купи не кейсове, ми ключове, само когато някой си купи Operation-а и само когато някой си купи вече новите там новия кейс за спрейовете. Макар че повечето спрейовете буквално са просто стикери, които са ги направили като спрейове в играта, което е много глупаво според мен. Да, представете си, нали, тези 80 цента, които първоначално са били в пейбака. Така, Valve как са ги делили? Да речем, дори 50 на 50 да са делили Valve. Valve и Tango. Valve да са делили 50 на 50 с мапарите, т.е. 40%, 40 цента отиват при Valve и 40 цента отиват при мапарите. Т.е. това е окей. Не е много, но когато хората, нали, при когато 10 000 човек си купат мапарите, получават нещо. Valve нищо не получават. Много малко получават, това са никакви пари за тях. Но мапарите, наистина това е голяма подкрепа за тях, поне според мен. И идва момент, в който Valve си казва, дреми нападката, брат, знаеш какво? Просто ще направим Operation 6 евро, мен въобще не ми пука. 6 евро е окей, те пак взимат тия неща с 40 цента, ние просто ще взимаме 5 евро и 50 цента, защото най-накрая почнем да взимаме нещо от това. И хората си купуват Operation и все едно реално си купуваш на ново играта, брат, аз съм дал 15 евро за тази игра и отново дам 5 евро, 5 евро, 5 евро за скинове,
кейсове. Пам, вал, кинти, мани мейка, кеш, мани бира, не ес бич. Това е глупаво и на мен не ми харесва. Защото Valve в маркета постоянно печелят пари. Valve винаги взимат 15% от тъпия маркет. Valve винаги взимат пари от... От всичко взимат пари, разбирате ли? Valve от всичко взимат пари и накрая те продължават да правят всичко възможно, за да взимат още пари. И проблема не е чак толкова в Valve, колкото във вас. Проблема е във вас, за всички вие, които продължавате да играете тази игра. Не, ако продължавате да играте тази игра чисто без скинове, без стикери, без спрейове, окей. Това е окей, ако можете да се въздържите. И ако можете да сте далеч от тази екосистема, бих казал, това е окей. Вие играете една чиста игра, на вас всичко ви е окей. Но ако продължавате да си купувате глупостите, които Valve пускат, вие сте виновни за всичко това. След време Valve ще направят така, че с истински пари да си купуваш оръжието. Ще трябва да дадеш истински $4,750 да си купиш АВП-то за един рунд, за да можеш за други рунд да си дадеш още $4,750. Истинските ти твои пари от Power Job, защото Valve отива на там. What the fuck, брат? Не знам. Затова няма CS. Защото просто CS вече не ми харесва. CS е... Все едно игра у нея free-to-play игрите. През 2011, като още free-to-play жанра пробиваше, нали? Тези FPS игрите, които всичко беше pay-to-win там. Да. Все едно игра това, макар че тук не е pay to win, нали, няма pay to win, няма го този елемент. Радвам се, че още го няма този елемент, не знам как не са го направили, но го има този елемент с микротранзакциите, който е ужасен и който е адски гаден. Който е просто рака на гейминга, ще кажа в България, в целия свят. И да, това е, просто не очаквайте да има CSGO скоро време и не очаквайте азъца към CSGO, защото не ми доставя удоволствие и това са причините, които ви изредих. Наистина новия Inferno ми харесва, готин левел дизайн, но там, това е. Надявам се клипчето да ви е обяснило всички глупости. Аз бях Бобката, брат, и това беше всичко от мен. Чао!